Здравейте! Здравейте, прекрасни слънчеви хора! Ама естествено, че ще се сблъскаш с завистта. Разбира се, че когато човек попадне в нашата сплотена групичка и когато човек започне малко по малко да сбъдва мечтите си, да живее по своя кройка, по свой модел, по своя мярка и по свой вкус, разбира се, че неминуемо завистниците ще започнат да се проявяват, ще започнат лекичко да пускат своите отровни жила и стрелички и пипалца. И това е съвсем разбираемо. Все пак нека не забравяме точно къде живеем. Живеем на място, където завистта е модел на поведение и да мразиш някого, защото той е по-успял и по-в каквато и да е област, това е най-естественото нещо. Така че безспорно да се сблъскаш с завистта, тогава когато наистина се вижда с невъоръжено око отстрани, как животът ти започва генерално и прогресивно да се променя, как започваш все повече да избистриш излъчването си, как започваш все повече наистина да излъчваш едно усещане за все повече спокойствие и благополучие. Защото когато човек осъзнава силата, която има в себе си, силата, която има в своя ум, в своите емоции, в своите мисли, вярвания и вибрации, тогава той наистина започва да става все по-спокоен и наистина гледа напред към бъдещето с една вяра в доброто, в добрите неща. Е, няма как онези хора, които нищо не правят за себе си, онези хора, които тъпчат на едно място, онези хора, които са малко по-мързеливички и не им се занимава да правят някакви неща за себе си, но пък те няма как да не забележат цялата тая промяна, която се случва с теб. Та, това е един въпрос, който ми зададе Красимира след вчерашния лайв. Непременно гледай вчерашния лайв, защото той е основата на това, което ще си говорим днес. Та това, което ме попита тя, е как да се справим с хората, които ни завиждат. Ще си поговорим точно по тази тема, защото тя наистина е много важна и ще ти дам прекрасна техника, която истински ще ти помогне да обърнеш цялото това нещо от нещо, което е насочено срещу теб, нещо, което те притеснява, напряга, карате да се чувства зле, към нещо, което всъщност ще направи прекрасни неща за теб. Окей. Да, наистина. Усеща се много ясно, самият ти го усещаш, бидейки всеки ден с самия теб, че животът ти започва да се променя. А какво става за хората, които те виждат отстрани, които те виждат от време на време и които наистина могат да осъзнаят тази промяна, която се случва? Когато започне тази промяна с теб, обикновено хората, примерно колегите, първото, което си помислят е: о, тя или той сигурно има ново гадже, сигурно е влюбен, сигурно се случва нещо в такъв план. И то горе-долу може да се оприличи на нещо подобно, защото всъщност онова, което се случва, е, че ти наистина встъпваш в нова връзка. Ти започваш нова връзка с много любим човек, с много любимо твое същество и всъщност това си самия ти. Тогава завистниците започват да пускат своята отрова и ти, бидейки чувствителен човек, фин човек, внимателен човек, няма как да не го усетиш и няма как това да не ти повлияе, да не ти въздейства. И първото нещо, което се случва, когато човекът у нас се сблъсква с злобата и така на завистта и с негативизма, е да се почувства зле. Спомни си предишната ни среща, непременно отново си я припомни, но онзи човек, който завижда, онзи човек, който излъчва всякакви негативни вибрации, емоции, чувства, мисли и така нататък, той трови единствено себе си и своето вибрационно поле и своя собствен свят. Когато този човек завижда на теб, всъщност това, което се случва с него, е, че той си слага таван, той си слага ограничение, защото завистта е едно огромно ограничение, т.е. човек от тук нататък няма как да прескочи напред.
Наблюдавай на първо място хората, които завиждат. Защото ако те завиждат на теб, те със сигурност го правят и с много други около теб. Винаги има някой, който е по-добър от нас или по-прекрасен от нас в някакъв аспект. За зависниците това е модел на поведение. Ако те към теб се отнасят по този начин, със сигурност го правят и с други хора. Обаче, наблюдавай техния живот. Наблюдавай техния таван. Наблюдавай какво се случва в живота им. Защото всичко това, което те излъчват от себе си, то се връща обратно при тях и то умножен стократно. Такъв човек, който е завислив, който е долен, който е непочтен, той няма как да има добър живот. Той няма как да тече с лекота и удоволствие през живота си. Това е първото нещо, което е важно да наблюдаваш. Когато човек завижда и влиза в каквато и да е нискочастотна вибрация, той трови себе си. Обаче, тук прави едно много важно разграничение. Ако ти не поемеш неговата отрова, неговата завист няма как да те докосне, ако ти сам не се съгласиш с нея и ако ти сам не я приемеш вътре в себе си. Това е много ключово нещо да го осъзнаеш. Ако ти се обидиш, ако ти се почувстваш зле, ако на теб ти стане криво, ако си кажеш, абе да, бе, май наистина живота ми става все по-прекрасен и започнеш да развиваш чувство за вина, тогава тази отрова ще те стигне и тя ще има силата да отрови и твоя свят, но не зависника ще отрови у света ти, а ти самия ще си го допуснал да се случи с теб. Усещаш ли разликата? Зависника не ти е виновен, злобаря и хейтера не ти е виновен. Ти си този, който доброволно допуска, допускайки това да му влияе, поемаш тази нискочастотна и негативна вибрация. Какво е много важно, за да можеш да се справиш с злобата и зависта, независимо от коя страна на уравнението се намираш? Защото всички ние със сигурност в някакъв етап от живота си сме се намирали и от едната страна на уравнението като зависниците и от другата страна на уравнението като хора, на които завиждат. Онова, което безкрайно много ще ти помогне, е умението да започнеш да изграждаш истински усещания, връзка с теб, самоуважение, самореспект и самоосъзнаване за реалното място, където се намираш и за реалните огромни способности, с които разполагаш. Изключително важно. Затова медитацията за увереност и самоуважение толкова много ще ти помогне в този аспект, че дори не можеш да си представиш. Когато започнеш да изграждаш тази здравословна връзка, когато започнеш да изхвърляш товара на ниското самочувствие, неуважението към себе си, нереспекта към себе си, тогава ще започнеш да осъзнаваш, че самия ти все по-малко ще завиждаш на другите. И когато другите си позволят нещо подобно, на тебе то все по-малко ще ти влияе, защото ти, уважавайки себе си, ще знаеш точно как си достигнал до мястото, където се намираш. Ще знаеш точно през какво си преминал, точно какви неща ти се е наложило да научиш, точно какви жертви си направил, за да бъдеш точно на това място. И тогава твоето самоуважение няма да ти позволи да взимаш отровата, която някой ти изпраща. Защото, отново напомням, когато зависника пуска своята отрова, пуска я под формата на някаква ирония, на някакъв хейт, на някаква омраза, клюкички и така нататък, всякакви такива подмолнички удари под кръста, той трови, запомни го, своя собствен живот. Ако ти не го допуснеш в себе си, ако ти не поемеш тази отрова, тя няма да ти повлияе по никакъв начин. Единствено ако ти поемеш отровата, единствено ако ти започнеш да преглъщаш, да премислиш, да предъвкваш, да пускаш вътре в теб да минава това нещо, тогава то ще повлияе на твоя свят. Тоест ти имаш пълното право да не поемеш и да оставиш човека, да го оставиш да прави своите мръсни игрички и да наблюдаваш какво се случва в неговия живот, защото реакциите в неговия живот няма как
Това са законите на Вселената. Това не са законите на България и българите, или законите на Европа и европейците, или законите на Америка и американците, или на Земята и на земляните. Това са законите, които управляват цялата Вселена. Така че ти просто наблюдавай какво се случва. Много, много, много вчера прекрасни отзиви получих от моята асистентка, с която се свързвате и на която благодарите за наистина невероятния онлайн курс за уважение и самоувереност, който сте ползвали, който толкова много ви е помогнал, за да можете да се справите именно с тези неща. Ще сложа линкчетата, когато завърша лайфчето, и за медитацията, и за онлайн курса, за тези, които имат нужда още малко по-дълбоко да поработят със себе си. Но, какво ми каза едно от момичетата ни, когато се видяхме вчера в Пловдив? Тя е на 67 години и когато нейна близка приятелка и се обадила, за да пият кафенци и да се видят някъде да излязат, тя е казала: нямам възможност точно днес, защото днес имам йога практика и не искам да си я пропускам. И тогава познай какво е казала добронамерената мила приятелка. Казала и така: ей, ти си на 67 години, стига си се занимавала с твоята йога, стига си цъфтяла. Взимай си тенджерите, взимай си сериалите, прибирай се вкъщи и ела да си говорим за болести. Ами не, благодаря, казал нашето момиче. Първо ще отида да си направя моята йога практика, а пък после ще се излезем да се видим на кафенце на следващия ден. Да, ето такива доброжелатели има много и непрекъснато ми разказвате за такива близки приятели, които непрекъснато ви обясняват: ама на тебе много добре ти стоят тези нови дрехи, да не би нещо специално, да не би нещо да изневеряваш на съпруга ти. Не, просто имам връзка с самата мен. Не, просто открих, че живота може да бъде истински прекрасен. Ето това са промените, които се случват. Обаче хората около нас, които не могат да поемат тези хубави неща, които ни се случват, обикновено започват лекичко да пускат своите така отровички и да се опитват лекичко да ни засягат, да острумничат по наш адрес или зад наш гръб, да правят всякакви такива интрижки между близките ни хора и нас. Това е окей, това е напълно нормално. Вече уточнихме в предишното лайфче за какво точно става въпрос и че всъщност тези хора по този начин изразяват своето възхищение. Готов ли си сега да ти дам прекрасна практика, прекрасна техника, която истински да ти помага да обръщаш тази негативна енергия, която може би се изсипва върху теб, в позитивна енергия, която всъщност да ти даде сила и да те зареди? Когато усетиш, че станеш обект на завист, хейт, омраза, негативизъм, провокирани точно от тази злоба, от това неумение на човека да поеме хубавите неща, които ти се случват. За съжаление, това понякога се случва и с най-близките ни хора. И това е съвсем нормално. Не им се сърдете, не им се сърди. Всеки човек постепенно и малко по малко върви по своя път. Но онова, което искам да ти напомня, всеки път, когато човек изрази по негативен начин нещо, което се случва положително с теб, той всъщност изразява своето възхищение към теб и към пътя, който изминаваш, и към еволюцията, която преминаваш. И той по-скоро изразява своето недоволство от факта, че той няма достатъчно сила, достатъчно последователност, достатъчно упоритост и воля в себе си, така че да направи нещата като теб, да направи нещата, които правиш и ти. Този човек не знае как да го изрази. И това е абсолютно безусловен рефлекс на поведение, който той е виждал от своите родители, от своите приятели, от въобще цялото ни общество. Когато ние харесваме нещо, ние не умеем да изразим възхищението си, ние изразяваме възхищението си, като го нахейтим. Но то пак си остава възхищение. Това е като едно време, когато бяхме малки и в училище, момчетата, когато харесваха някое момиче,
Те не отиваха да му кажат, че го харесват. Те отиваха и го дърпаха за плитките, за панделките, дърпаха му дрехите, спъваха го и по този начин привличатха вниманието. Тук горе-долу ситуацията е много подобна. Човека по този начин привлича вниманието върху себе си. Той просто има нужда от внимание. Той просто има нужда от това някой да насочи погледа си към него. И когато не му се е получило по другия начин, той започва да крещи, нагрубявайки, сипейки някакви не много приятни неща. Той проси и има нужда от внимание. Всеки път, когато човек прави нещо към теб, което е в нискочастотния регистър, той изразява своето възхищение. Запомни го добре, защото ако човек просто е безразличен към теб, той никога няма да си загуби времето, енергията и настроението, за да се занимава с теб. Той просто ще те подмине, ще остане неутрален и ще продължи напред по пътя си. Щом ти обръща внимание, независимо дали е с отрицателен или с положителен знак, това е възхищение. Какъв по-добър, слушаш ли ме внимателно, какъв по-добър комплимент за теб, за пътя по който вървиш, от възхищението на този човек, макар и изразено по неговия начин. Какъв по-добър комплимент, защото това е истински комплимент към теб. Никой няма да те хейти, ако ти нямаш нищо, ако ти не си постигнал нищо в живота, ако ти не си изработил личностни качества, ако ти не се държиш достойно, ако ти не си щастлив, ако ти не излъчваш светлина, ако ти не си здрав, ако ти не чувстваш... Хората завиждат, защото има за какво. Защото има някаква много основателна причина. Приеми тяхната завист като комплимент. Обърни цялото това нещо и когато усетиш нечия стрела или жило, която тръгва към теб, осъзнай, че този човек ти напомня, че ти си нещо повече от него, че той ти напомня, че ти имаш нещо повече от него, че той те поставя теб пред себе си. И това, ако не е комплимент. И всеки път, когато някой те изхейти, мислено си кажи: благодаря ти за комплимента. Всеки път, когато някой злослови срещу теб, мислено си кажи: благодаря ти за комплимента. Всеки път, когато някой сплетничи и плете интриги срещу теб, благодаря ти за комплимента. Всяка отровна дума, благодаря ти за комплимента. Всеки негативизъм, благодаря ти за комплимента. Този човек ти напомня какво имаш, защото ти много често не можеш да го видиш отстрани, защото ти много често забравяш докъде си стигнал, какво си постигнал. И е много ценно, когато някой ти го напомни, когато някой ти го покаже, когато някой ти го прояви, така че ти през неговите очи да погледнеш себе си с други очи. Благодаря за комплимента. Благодаря за комплимент. Да, благодаря ти много за комплимента. Хейт, о, много мило, благодаря за комплимент. Омраза, негативизъм, о, прекрасно, благодаря ти за комплимента. Ти само ми показваш къде се намирам и къде е моето място и къде е твоето място. Много често това се случва с близки хора. Хора, които ни познават. И повярвай ми, един ден, много скоро, тези хора ще дойдат и ще те попитат как го направи. Ще те попитат с възхищение как успя, как се сбори. Аз те познавам от доста време. Ти не беше човека, който си сега. Ти нямаше и не живееше живота си с вдъхновението, с което живееш в момента. Ти не живееше през спокойствието, през което живееш в момента. Ти не гледаше толкова философски на живота по начина, по който го правиш в момента. Тялото ти става все по-здраво, тялото ти става все по-красиво, лицето ти става все по-красиво и все по-озарено и все по-удохотворено, въпреки нещата, през които преминаваш, въпреки годините, които натрупваш. Един ден този човек ще дойде и ще ти изрази своето възхищение по истинския начин. Но докато го направи, докато те попита, докато се хвърлиш, за да му помогнеш, за да му дадеш преките пътища, за да му разкажеш
нещата, които правиш, за да му разкажеш, времето, което прекарваш насаме със себе си в медитация, времето, което отделяш, за да осъзнаваш начина ти на мислене, за да правиш финни промени. Всичко това ще му го подариш, ще му разкажеш за него. Но докато той дойде и обърне негативизма си във възхищение, ти само можеш да благодариш за комплимента. Благодаря за комплимента, защото този човек непрекъснато ти прави комплименти. Не забравяй, ако ти по никакъв начин не си интересен на някой, той никога няма да ти отделя от скъпоценното си време, внимание, енергия и мисли. Всеки път, когато някой ти отделя време, внимание, мисли, енергия, емоция, той ти прави комплимент. Независимо в кое проявление той всъщност изразява своите чувства към теб. Завистта винаги е възхищение. Понякога може да е с обратен знак, изразена като омраза и негативизъм. Понякога може да е с положителен знак във високочастотния регистър, изразена като възхищение. Но и в двата случая, този човек, който те подлага на това, той хвърля отровата вътре в себе си и в своето вибрационно поле. Ще бъде това в твоето вибрационно поле, само ако ти го поемеш, само ако ти се засегнеш, само ако ти се почувства зле. Започни да изгражда здравословно самоуважение и самоувереност. Здравословни. Когато стъпиш на себе си, когато осъзнаеш какво си ти, какво можеш, какви са твоите безгранични способности, тогава тези неща все по-малко ще те докосват. И тогава все по-малко ще бъдеш и от едната, и от другата страна на завистта. Знам, че познаваш прекрасно и двете страни на монетата. И когато човек завижда, и когато човек е подложен на завист. Особено много боли от близките хора, от приятелите, от хората, с които си споделял, от хората, които наистина си допускал в твой вътрешен свят. Но това винаги, винаги, винаги е комплимент, за който ти единствено и само можеш да благодариш. Понякога, когато забравиш да погледнеш сам себе си, когато забравиш да оцениш стъпчиците, които правиш във вътрешен план, понякога идва някой отвън, който да ти го напомни и да ти каже: ей, човече, ти не приличаш на нормалните хора на твоята възраст. Ти сияеш, ти ставаш все по-прекрасен, ти живееш все по-интересен начин на живот, все по-приключенски. Искам и аз да бъда като теб. И тогава ще се превърнеш в най-прекрасния пример за същите тези хора. Продължавай да търсиш неща и хора, на които да се възхищаваш и от които да се вдъхновяваш. Защото всички ние се дърпаме едни други, защото всички ние си помагаме едни други. Защото вдъхновението и възхищението можем да го открием навсякъде около себе си, дори в най-малките неща, дори в най-малките жестове, в най-малките изразни средства, които ги има наистина навсякъде около нас. Погледни природата, погледни прекрасните хора, погледни добрите дела. Има толкова много неща около теб, към които да изпиташ истинско възхищение и възторг от това, че съществуват някъде там. Благодаря ти, че те има. Благодаря ви на всички прекрасни хора, че ви има. Благодаря ни, че сме заедно и че заедно градим всички онези прекрасни неща и променяме живота си към все по-добро и все по-добро. Благодаря ви за всички прекрасни думи, за цялата обратна връзка, която изливате около мен, където и да ви срещна, непрекъснато прекрасни неща ми разказвате, как живота ви се дели напреди да откриете нещата, за които си говорим, и да се срещнем и наслед това. И аз съм уверена, че е така. Животът е истински прекрасен. Нека да е вдъхновен и вълшебен и днешния ден. До скоро!